свира на 6 годишна възраст. Това е една възраст, в която е хубаво да се започне да се свири, ако човек реши да стане музикант, макар че трудно да се прецени на такава възраст дали наистина искаш да станеш музикант. Може би това зависи до някаква степен от родителите. Така че моите родители ми помогнаха да реша да започна да свиря на пиано, макар че аз показах вече някакви опити, като бях малък на 5-6 годишна възраст и от 7 годишна възраст започнах да уча в музикалното училище и постъпих по пиано при Антонина Бонева, при която учих 12 години. Тя е един много добър преподавател по пиано и също така концертиращ пианист. Дори все още, в смисъл, активно концертира в България и в чужбина. Аз от нея съм научил страшно много неща и може би благодарение на нея успях така, поне в моя първи етап на развитие, да се развия до това, което съм в момента. И така, след като свърших музикално училище, кандидатствах в академията, там учих при професор Атанас Куртев. В същото време заминах на специализация в Академия Санта Чичилия в Рим. Това е едно много престижно учебно заведение, може би най-престижното в Италия. Там учих при бележития професор Серджо Пертикароли. Там беше 3 годишна специализацията, завърших с огромен успех. Свирих с оркестъра на Санта Чичилия. Това беше наградата за най-доброто представяне на дипломиращите изпити, в които аз така се представих блестящо. И след което учих и в Австрия известно време, в Мусертеон. И общо взето това беше моят така учебен период. Аз още от малък съм се явявал на конкурси. Печелил съм награди не само за пиано и за композиция, защото това е едно нещо, което смятам дори се занимава в бъдеще. Наскоро дори представих един концерт с мои аранжименти на популярни произведения за сол пиано, които за първи път в света бях изпълнени за пиано и оркестър. Това бяха на Бетовен лунната соната и на Чайковски годишните времена, които, както ви казах, за първи път прозвучах по този начин. И иначе относно наградите, значи, освен за композиция, за пиано съм печелил като ученик още млади музикални отделания, с което в Италия съм печелил няколко награди. Имаше една много така престижна награда Премио Сасари, първа награда. После спечелих Панчо от Гер в конкурса в Шуман. И така, но по принцип за мен по-важното са концертите, а не конкурсите. И изключително много съм наблягал върху това да свиря с оркестър, защото това е моето най-любимо. Може би това е амплуато, в което най-комфортно се чувствам като солист на концерт с пиано и оркестър. Свиря съм вече около 80 пъти с оркестър, което с моята възраст е горе-долу, може би, постижение. Георги, на колко години сте? На 33.
Най-благодарната публика е, която се настройва да слуша хубава музика и също време тази хубава музика наистина прозвучи. Тогава тя наистина е благодарна и пляска и се радва. Много е важно на един концерт публиката да успее да се отпусне, да се потопи в света на музиката. И според мен всеки музикант трябва да старае по някакъв начин да допринесе до този комфорт и също времено да осъществи контакт с нея и да музицират заедно. Виртуозната изпълнителска техника прераства всъщност в изкуство, в нещо повече от виртуозна техника? Ами, в началото, особено когато всички са млади и се хвърлят към това да свират бързо, трудни пиеси, именно заради техническите предизвикателства, но според мен това е само една база, върху която човек комфортно трябва да, умейки вече да свири технично и да няма никакви проблеми с техниката, да успее да сгради музиката върху дадено произведение. Когато човек композира, това е много полезно, дори когато свири соло или когато изпълнява дадени композиции или автори, защото свирайки тези произведения, той си представя как са композирани всъщност. И това е много полезно за един изпълнител. Има ли значение въображението за един музикант и изпълнител? За мен това е най-важно. Трябва човек да има много фантазия, въображение, живота му да е разнообразен, да няма монотонно, защото всичко реално живота се отрезава и в музиката. Човек трябва да търси щастието, да се чувства щастлив, да е добър и по този начин ще успее да покаже, музицирайки всички тези качества, които ги притежава в живота, в нормалния живот. Имам особен афинитет предимно към романтичните композитори. Ще сможем с Шуман, Брамс, Шопен, Лист и вече по-нататък Чайковски и Рахманинов. Може би Рахманинов е мой най-любим композитор. Брамс от така немската школа също. Те са така най-задълбочени, най-навътре. Ако си представим музиката като един океан, най-надълбоко влизат.
Класическата музика е малко като... Тя си е език, международен език, който не може да се проговори моментално или човек да го разбере, без да започне да се образова малко-малко. Защото това е както английски език, нали? Или руски смисъл, да кажем, че има много хубави книги на английски език, но как човек да ги разбере, като не знае английски. Нали? И затова и с класическата музика е хубаво малко да още в детска възраст в училищата децата да се образоват, както учат история, математика, така и музика, смисъл да... Защото като пораснат, те ще разберат, че си е заслужава. Това е нещо, което носи много от душевна гледна точка. Какви авторски аранжименти предстои да направите? Споменахте за вашите оркестрации на известни произведения. Ами, тепърва предстои да измисля няколко неща, но още са тайна, защото първо искам да ги направя и да ги изпълня и тогава да се разбера. Какво ви привлича в тази спойка на оркестъра и клавирното? Ами, лично мен звука на оркестъра ми е един от най-любимите. И често свирики дадено произведение за пиано, представям как ще звучи с куп предмет на оркестър. Това е просто някаква вътрешна нагласа и лек по лек разбрах, че ще бъде много удачно и хубаво да се направят някои неща по този начин. Защото оркестърът допринася как да ви обясня, примерно пианото, нали, и свиря с един тон и той звучава, докато оркестър може да поддържа една атмосфера, докато пианото продължава да свири. Първо като атмосфера, второ като въздействие, като гръм на един оркестър, още по-така въздействащо, заедно с пианото. За разлика от много свои колеги, вие избрахте да живеете, да останете тук в България. Защо? Ами, често казано, не съм мислил за това като избор. Просто така се напасна нещата. Започнах да правя много концерти, а освен всичко се чувствам комфортно в страната ни. От друга страна виждам, че има напредък. От трета страна, според мен е важно хората да не бягат от страната си, защото всеки трябва да... Всеки ще чувства най-добре там, където е роден. Какво мечтаете, Георги? Ами мечтая за... Трудно е да се каже. Мечтая да мога винаги да мечтая. Може би. Да съм щастлив и да имам мечти и да ги постигам и да имам още повече мечти, защото като се постигне една мечта, човек вече спира да мечтае понякога.
Thank you.